края на миналия век много холандски семейства са принудени да изоставят домовете си и да търсят препитание в големите градове. Кейти, иди виж какво прави баща ти. Потанцувай ни, татенце. Завърти се. Аз съм кукла на конци. Дърпате конците, аз се въртя. Сега дайте на стария клон да пине. Нещо да пине, бързо. Качвайте се. Скъпа, нека да ти помогна. Къде е баща ти? Хората вече се качват. Не се нервирай. Какво прави? Пее. Бързо, да се качваме. Хайде. Няма да паднеш. Лека си като перце. Пази си главата. Вътре ще се стоплите. Да, сър. Ти къде отиваш? Кабината. Не. Нали каза, че нямаш пари. Идете долу в трюма. Хайде натам. Така. И не се разпръсквайте. Рок Хауър Филмс и видеокъща Диема представят Моник Ван де Вен във филма Страстта на Кети. Участват още Рутгер Хауер, Андрея Домбург, Хана Делюеве и други. По-добре го върни. Искам го. Какво криеш там? Дай да видя. Откъде го взе? Намерих го. Мой си е. Още едно гладно гърло. Той му спаси живота. Той умираше от глад. Ние също. Дай да го подържам. Не, страх го е. Виж как трепери. Бедното кученце. Къде е Мина? Боже, ами ако е паднала през борда. Не се тревожи, ще ида да я потърся. Стойте си тук. Аз ще я намеря. Мръсник, такъв! Остави я! Млъквай се, махай от кучко! Под дяволите, изчезвай веднага, чули? Аз не съм виновна. И ти си същата стока. Вие сте банда просеци. За нищо не ставате. Той ми обеща хляб и шунка. Лопачка такава. Идиотка! Thank you.
Сценарий Герард Цутеман, романа на Нейл Дорф. Роже ван Отерло. Оператор Ян де Бонт. Режисьор Пол Верховен. Амстердам. Благодаря. Късмет, човече, ще ти трябва. С Богом. Можеш бързо да забогатееш, ако пратиш момичетата да работят. Ще се справим някак си. Успявали сме. Хайде, банда. Отиваме в новата къща. Нова дупка, ще видите. Добре дошли в новия ни дом. Харесва ли ви? По-лошо от предишния. Айде, пак тя никога не е доволна. Е, тук сме само временно. Ще намерим по-добро място. Конюшна. Ходи ми се в клозета. Стискай. Ела, ще ти помогна. Ей, тук е. Хайде. Кажи ми, като си готов. Вижте, тук могат да спят 6 души. Истински рай. Можем да го сложим тук. Това ще е добро и за теб, Мина. Чудесно, сламен дюшек. Хайде, момчета, ще спите в нишата. Готова съм. Хубаво, ти ще спиш с мама и татко. Има толкова красиви очи. Какво е това? Махнете кучето от леглото ми. Има бълхи. Сигурно ги е заводило от нас. Хайде, ти ще спиш тук. Престани! Момичета, стига вече. Лягайте и заспивайте. Трябва да пестим маслото на лампата. Много е скъпо. Лека нощ, банда. Лека нощ, татко. Лека нощ. Коремът ми. Нали не му е време? Измръзвам. Получи гърч. Татко. Какво искаш? Толкова ми е студено, ще умра от студ. Ще умра. Тук няма какво да запалим. Какво да направя? Поне за минутка да се затопля. Само за минутка. Спри! Не им гори обувките. Каза, че измръзваш. Ето ти дърва за горене. Сега няма да мога да излизам. И какво? Now. Така ще се затопли бързо. Топло ли ви е, банда? Да, чудесно е.
А ти по-добре ли си, мамче? Ей, да можеше да е все така топло и да имаме винаги храна, когато ни се прияде. Да, когато забогатеем. Разкажи ни пак как ще живеем. Да, мамо, разкажи ни. Първо сутрин ще ям торта, а после ябълков сладкиш около 10 часа. Бял хляб с мед и топло какао. А около 11, две яйца с туршия, много туршия. А в края на деня пак ще си гладна. Това не е като картофите, дето ти се лепят по ребрата. Ще ям каквото си поискам. И ще даваш на децата бомбони, добре знаеш, че те са вредни. Картофи ядат само бедните. Чуйте, принцесата яде само вкуснотиите за благородници. Стига вече, толкова съм гладна. Знаеш ли къде ти е грешката? Харчиш парите за глупости. Какви парите? Ние нямаме пари. Пак ми става студено. Няма вече дърва. Хайде, тихо. Само това липсваше. Дръж, помогни ми. И аз, татко. Внимавай, бе, идиот. По дяволи, да престани. Кучка. Я стига. Почти свършихме най-сетне. Файдо, къде е Файдо? Сигурно е навън, но ще се върне. Какво е това? Изненада, ето ти го, Файдо. Ударил се като плъх. Нина! Готово. Мръсна кучка, ще те убия. Мръсница такава. Защо не го оставиш на мира? Мразя ви всички. Не дей да тормозиш повече малките, разбрали ме. Е, каква приятна гледка. Всички са заети с настаняването. Нося ви хляб. И... пари. Здрав ли си? Да, господине. Добре, а зъбите ти? Да. Не са лоши. Имам за теб работа с конете. Трябва обаче да си обръснеш мустаците. Махни ги. Кой сте вие? Един филантроп. А за теб имам предвид една много приятна работа.
Добро утро. Добро утро. Так какво му е доброто? Хайде, влизайте, момичета. Време е за работа. Ей, другаре, добре ли спа нощта? Да, много добре, защото не сънувах теб. Тук няма смисъл човек да е любезен. Добър ден, господине. Добро утро, господине. Значи ти си новата. Да, аз съм, господине. Ела с мен. Как се казваш? Кейти Олдема, господине. Можеш ли да пишеш? Да. Тогава подпиши се. Ей тук. Госпожице Херманс. Започваш работа в 6 сутринта до 7:30 вечерта. Има 3 почивки по половин час за хапване. Божичко, та това е много, 12 часов работен ден. Ти мислиш, че е много, 12 часа? Да, разбира се. Ще видиш, че времето минава бързо. Ела с мен. Това е новото момиче. Покажи и какво да прави. Но ако отделя време, аз няма да си изпълня нормата. Прави каквото ти казвам. Отивай с нея. Задръж го отпред. Така, хайде. Побързай. Стой до мен. Вземи това. Вътре ли да го сложа? Да. Хванала се принцесата на работа. Откраднала е белината, за да си изроси косата. Аз държа, че ще ми донесе беля. Звън, звън. От бижутерския магазин на Калверстрат ли? Да, някой милчичо и го е подарил. Хайде, работи. Вземи това. Направете път. Внимателно. Да не се изгорите. Ръчички, драга. Няма да можеш да свириш на пианото. Хайде на работа. Тече ми кръв. Криги е така първата седмица. Попива във вълната. Ако остави петно, ще ти удържат от парите. Не е много приятно, а? Вие май сте по-уморени от мен. Почакай, следобеда ще стане по-лошо. Хайде по-весело, дайте да се ободрим, да изпеем някоя песен. Хайде да попеем. Скъпи дами, представя ви една примадона, твой рете. Новодошлата трябва да изпее нещо. Хайде, такава е традицията, хайде. Да, да, попей ни, тук така правим. Какво да изпея? Нещо весело.
Една песен, която баща ми винаги си пее. Слушай, тук не търпим предатели. Особено пък червени. Дай ми го. Крадо, аз такава. Това ми е всичко за днес. Дръж. Ето го. Вземи го. Ето го. Вземи. Айде, вземи го. Гъдина мръсна. Божичко, очите ли? Исусе, някой трябва да я спрета, тя ще убие. Спри, ще убиеш. Очите ми, ослепях, ослепях. Бързо на помпата, ще се оправиш. Оставете ме, ще я убия. Следващия път, когато хване някой да се бие, лично аз ще изхвърля безпукнат цент. Ясно ли е? Плати на новата. Уволнена е. Очите ми горят. Ела сме в офиса. Тя ми открадна хляба. Какво има, детето ми? Аз не бях виновна. Защо ще ме уволнявате? Ела с мен, детето ми. Ще уредим нещо. Ей, внимавай. Той е гаден дърт звяр. Как така? Иска само да те оправи, старият му развратник. Да ме оправи? Тъпа идиотка. Внимавай. Защо се бавиш? Ела с мен. Развратник такъв. Гадна свиня. Не пипай. Как сте, банда? Не се прави на клоун. Давай тук парите. Дай ни на мен. Не, моя си. Е, това ще стигне за известно време. Престанете, банда, усмирете се. Откъде намери тая пура? Един клиент ми я даде. Лъжец такъв. Купил си я с моите пари. Занапред аз ще решавам какво да се купува. Ще ядем ли скоро? Веднага почистете масата и слагайте чиниите. Здравейте! А, вече се върна. Защо така? Вкусно мирише. Служи още една чиния. Здрасти, татко. Изкара ли добри бъкшиши? Той един бъкшиш не е изкарал в живота си. Айде, деца, вечерата е готова. Браво, готови сме! Никой да не сяда на стола до огъня. Това е моето място. Защо си облечена така хубаво? Шунка? Ей, сигичка, готова е. Това е за мен. Държите се като прасета. Ето има достатъчно за всички. Чудесно е, мога да изям цяло кило. Какво е това? Обеща ми две парчета. Как така тя получава две парчета, аз нито едно? Млъквай. Татко, кажи и защо? Тя трябва да работи цяла нощ. Вземи от моето. Не, не на масата.
Побързай, мамо. Време е да тръгваме. Много рано си свърши работата. Уволниха ме. Не ти ли хареса работата, принцесо? Сбих се с една жена. Защо? Хвърли хляба ми в киселината, а тя беше тъй силна, че кръв ми потече от ногтите. Работата беше добре платена. Не трябваше да се даваш лесно. Така си приказваш. Я ми виж пръстите. Щеше да свикнеш. Нямаше да свикна, ужасно беше. Тате обувките ми. Къде отиваш? Намерих си много приятна работа. Ще те заболят краката в тези бутуши. Я си гледайте работата. Айде, старче. Готово. Дай ми го. Не, мое. Трябва да тръгваме, мамо. Мадам може да се ядоса, ако закъснеем. Айде, банда, да играем. Татко, направи ни фокус. Усмирете се. Хайде, татко, направи ни фокус. Добре, елате по-близо и внимавайте. Как го направи? Какво правиш? Да не искаш да напълниш с бълхи клиентите ни. Хайде, на работа. По-бързо, прави тук. Да, погледни. Богат избор. Тази е прекрасна. Но сигурно е скъпа. Ти само си избери. Според мен тази не ти отива. Много е голяма. Закрива лицето ти. Бонжо, мадемуазел, мусю. На какво прилича това? Не се чисти, когато има клиенти. Марш от тук! Извинете ни, моля. Някои хора днес не си знаят мястото. Пак това проклето конте. Тихо, не бъди нахална, той е добър клиент. Той и Пиер мислят само за жени. Видяхте ли онзи елегантен господин долу? Господин? Ха, той е мръсна свиня. Ще й купи най-ефтината шапка, ще видиш. Откъде знаеш? Много е хубава, но не ти отива. Пръч такъв. Най-ефтината шапка, както обикновено. Да не те виждам в магазина, когато идват клиенти. Лиза е виновна, господине. Тихо. Престанете, готови ли са шапките за манастира? За сестричките ли? Искате ли да ги видите? Хубави са. Какво ще кажеш? Разбира се, че са хубави. Аз съм ги правила. Какво ще кажеш, малката? Тази не ми харесва. Коя? Тази панелката ни отива. Толкова се трудих на чапката, а тя е скъса. Не мислите ли, че сега е по-хубава? Да, много по-добре е така.
Очакват ви в салона. Ела. Остави ги там. Колко си непохватна. Сега ги подреди хубаво. Добър ден. Добър ден, мадам. Донесоха шапките, вижте. Не са ли прекрасни? Това е бордей, никакъв манастир не е. Тихо. Ние наричаме бордея манастир. Искам я. Какво правиш на кучко такава? Аз първа си я заплюх, моя си я. Ще разкъсаш мъгле и ще се разпада. Да пукнеш дано. Тази аз я правих. Да не съм луда да плащам на Пиер 12 гулдена за шапка, дето я правила някаква дрипла. Влачи! Ама до сега се биехте за нея. Момичето не е съвсем читаво. Млъкни, идиотки, или ще си изядеш хляба. Изчезвай! Дами! Само тези ли имате? Последния път много ви харесаха. Не, те не са нищо особено. Разнообразието е солта на живота. Да, ми покажете прелестите си, изложете своите атрибути. Нищо особено, толкова са обикновени. Обикновени са, ама... Вие какво точно искате? Не знам, колебая се, но може би нещо по-младо. Дете. Ей там, ела тук. Ела тук, дете. Кети, Кети. Той иска теб. Значи тук работиш. Плаща добре. Ще ти плати. Той е стар пръч, никога. Трябва, ще ме уволнят, моля те. Не ме интересува. Кети, миличка, чуй ме. Умолявам те. Направи го заради мен. Та ние сме сестри, моля те. Това няма значение. Помисли колко храна можем да си купим. За децата. Направи го заради тях. Не се тревожи, този дядка само ще те позяпа. Ела. Очарователна. Сестричка ти я казваш. Ела. Вдигни си полата, дете. И аз искам да ви доставя удоволствие. Знаеш какво ми харесва да правиш. Ела по-близо, дете. Дигни си полата още по-високо. Хай. Още по-високо. Чудесно, чудесно. Вълшебство.
Две, три, четири, пет, шест, седем, осем. Всичките осем бяха продадени. О, забележително. Да го отпразнуваме. Чаша порто. Какво ще кажи за манастира? Какво има? Ела тук. Това е истинско порто. Заповядай. На здраве. Още, да пинем още по чашка. А ти, Лиза? Не, не. А ти? Не, иначе ще се прибера вкъщи на четири. Тогава Кати да пием за нас. Да. Сега можете да почистите. Момичетата да го направят, аз си отивам. До понеделник, господине. Ова? Аз ще заключа. Може да си тръгваш, Корин. Кети ще довърши с почистването. Добре, до понеделник. Лека нощ. Лека нощ, господине. Лека нощ. Проклятие. Не съм и помислил, че може да е девствена. Ha ha ha!
Какво ти става? Умирам от глад. Дръж знамето. Не го искам това старо знаме. Не мога да го изям. Бред. Хляб. Се махайте от тук. Спрете! Крадци! Ще стигне за всички. Спрете, крадци! Крадци! Помощ! Полиция, ограбват ме! Хайде, Хенри, полиция, бягай! Полиция! Ето, измий се, дете. Докторът скоро ще дойде. Добре ли си? Чувствам се замаяна. Какво ти става? Паднах и май съм си ударила главата. Нищо не се вижда. И не се напипва. Значи не е толкова лошо. Да ти помогна ли? Да. Много щипе. Защо с такъв лютив сапун? Против краста. Аз съм Ани. А аз съм Кети. Ще довършиш ли? Какво да довърша? Трябва да си чиста за пред доктора. Не, не, не го сваля. Забранено е. Че как иначе да се измия? Отдолу, отвътре, сестрите не разрешават голота. И там ли ще ме миеш? Още не си ли видяла доктора? Добър ли? Много е мил. Хайде, хайде, всички по леглата, побързайте. Добър ден, дами. Добър ден, докторе. Как е малката госпожица? Преместете леглото ви. Сестра, елате да помогнете. Боже! Сестра, служете паравана. Така, да видим какво има. Скоро ще те изправим на крака. Сега дишай дълбоко. Използвай стетоскопа си. Шум в левия дял на белия дроб. Диагноза? Пулмонална инфекция. Вероятно туберкулоза. Какво значи това? Лекарите си говорят така с латински термини. По-специално в лявата част. Тук, тук и тук. И тук. Диагнозата ти е правилна. Локализирана е точно тук. Така, първо да махнем това. Апетитна хапчица. Дишай дълбоко. Страхувах се от това, да.
Целият в бял дроб и добре развита. Сега да продължим обиколката. Покрий се, покрий се. Вкусно ли е? Да, много. Казаха ми, че ще те намеря тук. Здравей, мамо. Харпваш ли си? Да, за обяд дават супа. Май, нищо ти няма. Тук си се забавляваш добре. Много съм болна. Глупости. Става от леглото веднага. Остави ме, докторът каза. Докторът каза, че съм много болна. На латински, питай го. Ще съжаляваш, ако ме лъжеш. Какво казва докторът? Туберкулоза на левия бял дроб. Видя ли? Истина е. Вземи, оставих ти малко. Не. Ти трябва да ядеш, за да оздравеш. Виж долу, ставай от леглото. Защо спря? Тя умира. Не се тревожи, все някой умира. Боли. Ръката. Студена си. Ела в леглото ми. Остави ме, махни си ръцете от мен. Ръката. Ръката. Боли. Ти, познавам те. Познавам те. Да, фабриката. Русото изчадие адово. Русата отмъстителка. Да. Сестрата ме изпрати при вас. Да, да. Събличи се, трябва да те прегледам. Не ставай глупава. Ти си болна, много болна си. Слушай, аз съм твоят лекар. Пиеш ли лекарства? Не, кой ще ги плаща? Кашляш от студения въздух.
Плюй тук. Ще умра ли, като оная жена? Не. Навреме го открихме. Можем да те излекуваме с новото лекарство. Ела. Това ли? Много си хубава. Един ден ще станеш красавица. Има много като теб. Те умират без причина. И аз ще умра без лекарството? Да. Как мога да ви платя? Харесвам ли ти? Какво значение има? Чували за продан? Чудесни чували! Чиста вълна. Чували? Хубави чували. Един цент, само един цент. Моля ви, госпожо. Нямам какво да ям. Цент, един цент за коричка. Моля ви, господине. Само един цент за коричка хляб. Може и да имам нещо за теб. Така ли? Следвай ме. Да, господине. Трябва да си разкопчаеш панталона. Хайде. Гаден малък скитник. Кучка такава, остави ме. Хенри! Щеше да ми даде пари. Хенри! Върви по дяволите. Върна се, значи. Да. Много мило, че се интересуваш. Вече съм по-добре. Твоят доктор май добре се е погрижил за теб. Какво искаш да кажеш? Защо не си на работа? Вече не работя. Мотая се. Изхвърлиха, много пие. А ти? Уволниха ме. Мамо, току-що видях Хенри. Правеше една гадост. Не те ли е грижа какво върши? Какво мога да направя? Кети, Кети, Кети. Виж? Твоя е. Мама има планове за теб.
Да тръгвам. Идва един господин. Хайде, върви. Не мога. Лупачка. Ето още един. Какво да кажа? Уиска един гулден. Какво си най-добра? Да не си новачка. Чиста ли си? Да нямаш някоя болест. Разтвори си краката. Хайде де. Хубава розичка. Кети? Чувствам се умърсена. Колко ти даде? Само половин гулден. Каза, че не знам какво да правя. Хайде, ще намерим някой друг. Хей, дай една наденица. Извинете, господине, само за момент. Мога ли да дойда с вас? Да. Ще ви струва цял гулден. Чудесно. И половина. Гулден и половина. Ето ти гулден. Останалото после. Идваш ли?
Сядай тук. Какво е това? За главата ти. Защо? Не го искам. Ще те снимам. Не мърдай. Не съм дошла тук за това. А, значи би предпочела да... Не, не. Не смятам, че наистина го искаш. Предлагам ти да работиш като мой модел. Стой така. По-високо главата. Да. Не мърдай сега. Защо ви е снимка, ако сте художник? Стой така. Винаги работя с снимки. Камерата ми помага да видя действителността. Ще ми позираш ли? Сериозно ли? Да. Ела утре сутринта. Сега си върви. Забрави ли за какво дойдох? Не. Добре, тогава. Аз знам какво да правя. Дължиш ми половин гулден. Кейти, къде беше толкова време? Кейти! Виж! Как ги изработи? Искаш ли ги? Искаш ли ги? Вземи си ги. Дай ми ги веднага. Кейти! Ето ги. Вземи ги. Хайде! Побързай, ако ги искаш. Кейти! Умръзна ли ти? Не. Умори ли се или си гладна? Умирам от глад. Издръж още малко. Аз съм. Преча ли ти? Да, както винаги. Хубаво. Ново видение на утопия. Ще банкротираш, Рембрандт. Парите нямат значение за истинския художник. Хей, пари, само за пари мислиш. Имаш нова муза. Здрасти. Здравей, Джордж. Здрасти, Андре. Къде се загубихте? Бяхме много заети. За Великата революция. Него го посрещаш царски, а? Значи, знаеш кой ще плаща сметката до вечера? Ще плаща сметката, защо? Дойдох да те поканя на вечеря. Гуляй, приемам с удоволствие. Може ли и тя да дойде? Разбира се, ще бъде добре дошла. Чули? Свали си панделките и идвай с нас. Идвай с нас. Обичам веселбите. Андре, харесва ли ти? Продава се. Внимавай, Андре. Ето това очаква богатите. Те го заслужават. Чули това? Ти ще си пръв. Тези работници са велики. Харесва ли ти? Лицата им толкова горди. Не толкова гордо, колкото глад. Зная, аз също съм гладна. Господа, дами, песен за това, което върти света. Парите! Парите!
straten. Je kunt hem plukken. Mensen, het geld is op de straten. Hou dat steeds in de gaten. Laat zij de prekers praten. Dan blijf ik plukken. Jongens, waarom zou je nog arm zijn? Je kunt hem plukken. Meisjes, je wilt het stond op zwart zijn. Dan blijf ik plukken. Alles wat mooi is in het leven. Mag geld alleen je geven. En wie dat nader streven. Die plukt maar even. Koper, goud of zilver, geld of papier geld. Alles stelt, geeft niks. Zolang als het maar geld is. Daar gaat het om. Geld maakt wordt er vaak gezegd, al wat groen is keurig recht. Leven de boel als je het zonder moet doen, dan wat alles wat recht is juist krom. Добър вечер, госпожице. Господа. Андре, ще се напия. Давай, аз плащам, ще те занесем вкъщи на столче. Какво препоръчваш? Рибата отлична. Значи ще вземем риба. А ти избрали? Аз бих искала той и той и той. Това си поръчвам. Сигурна ли си? Ага. Това е листа с вината. Разбрали сте, че не чета френски. Можете да поръчате вместо мен. Аз имам всичко. За дамата, моля, телешко филе. Благодаря, господине. Бомбони? Шоколади? Бомбони! Чакай! Господинът ще се погрижи. За теб? Благодаря, господин. Хуго е толкова щедър. Шоколади? Какво е това? Консоме, супа. Бон апети! Придаваш си важност. Bewaarde deugd die God verheugt, hij schenkt je vreugd, zei het dan wel na je dood. Toen kwam een dame voorbij, in rood fluweel, met een kankeel, een prachtjuweel, en het straalde zo rood. Nou, toen ben ik toch eens na gaan denken, zonder kan toch blij dat voordeel schenken. Het mag misschien wat vrome lieden krenken, maar lol heb je wel. How do you like it? Resoneert dit ook? Прекрасно е. Струва ми се разкошно. А на мен ми се струва, че мястото ти подхожда. Ей, чуй го само. Дълго ли си работила като модел, драга? Като модел? Не много дълго. Имах късмета да попадна на нея една нощ, докато се разхождах. Харесва ли ти да позираш? Понякога ми става студено. Дрехата ми е много тънка. Значи можеш да разгледаш, а, Джордж? Да. Приятели, за ваше здраве. За твое здраве. Пия за теб, скъпа. Посвети ми този танц. Прекрасна си, ти си мечта. Нашият фуклук. La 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 la
Андре, аз ще я изпратя. Благодаря. Тръгвай. Така? Студено е. Сега ще се погрижа. А, намери го. Пази си краката. Внимавай. Разкош. Разкош? Прекрасно е. Прекрасно. Много лесно ти се угажда. Малко е за двама. Не. Радвам се, че е така тясно. Хубав ли е? Няма повече. Боже, Господи! Hey, wake up! Саливки, ставай! Закъснявам! Get dressed! Хайде, обличай се! Вече трябваше да съм в банката. Дойдох с теб, защото го желаях, не за пари. Не го приемай като заплащане.
Иска да ти направя подарък, скъпа. Да си купиш хубава рокля. Че защо? Кой го е грижа как изглеждам? Кучияш, пристигнахме. Ако си купя рокля, ще се видим ли пак? Не е задължително. Тогава не ти искам парите, дръж. Казах. Тихо, млъкни. Вземи си ги. Слушай, ще те чакам в два при павилиона. Честна дума? Закълни се. Това ще стигне за повече от една рокля. Да тръгваме! Още кърпи. Хубав ден. Достатъчно топла ли е? Да, много е хубава. Не е ли твърде гореща? За мен е добра. Искаш ли да ти измия косата? Много ли ще струва? Както обикновено, 25 и 25 за мен. От тези треви косата ти ще мирише хубаво. Много си хубава, знаеш ли? Истинска красавица. Красавица си, наистина. Чудесно момиче си. Не бях сигурен, ти ли си? Прекрасно. Кое? Момичето или шапката? Винаги подаряваш шапки на приятелките си, нали? Да, така е. Е, кое е по-хубаво? Хитрошана такава. Ти, разбира се.
Хо-хо! Дрехата не прави дамата, знаеш ли? Отначало не бях сигурен, че си ти. Познаваш ли го? Не. Познаваме още когато струваше половин гулден. Виждам, че цената се е покачила. Излучила ли е вече за неята? Извинете. Страхувам се, че объркахте дамата с някоя друга. Ще дойдеш ли вкъщи? Пак за цялата нощ ли? Можеш да останеш с мен. Завинаги ли? Докато ми умръзнеш. Или докато ти ми умръзнеш. Значи се разбрахме. Хайде, банда, всички вътре. Къде беше цяла нощ? Кой плати за всичко това? Подаръки. От кого? От някой, който ме харесва. И какво сега? Напускам ви. Напускаш ли? За колко време? За винаги. Не мога да повярвам. Така е. Помисли за децата. Трябва да ядат. Кой ще купува храна? Те са твои деца, не са моя грижа. Не можеш да си идеш. Мога. Стой тук. Длъжна си. Кучка. Не можеш да ни изоставиш. Стига си я зяпал така. Добре язди. Взима уроци, но има и талант. Твоето собствено създание. Да не би грозето да е кисело, а? Не ставай глупав. Може би ревнуваш. Е, мъничко. Пълтото ти? Да, благодаря.
Краката ми са целите мокри. Ще ти донеса чехлите. Не, не, остави. Моля те. Чай? На това време трябваше да вземеш файтон. Да. Заповядай, разбъркала съм го. Много е сладък. Аз така го харесвам. Хубаво е, когато си до мен. Всичко устаряло. Разпада се. Нямам пари за такси. Ти си свикнала с беднотията. Аз не съм. Какво искаш? Пари. Купища пари. Много магазини в Амстердам сега имат нужда от пари. Времената са тежки. Търговците идват в банките за заеми. И някой в банката трябва да прецени дали може да им отпусне заема. Това съм аз. Значи тогава са в добри ръце? Хайде. Не е така лесно. Този магазин си струва риска. Бизнесът им върви. Бижутерът също си струва риска. Има ценна стока като гаранция. Този тук е твърде стар. Няма заем за него. На неговата възраст. А не е и амбициозен. Аптекарят иска заем. И аз ще му го дам. Онази жена там е вдовица. Изглежда, че бизнесът ти не върви. Не се изтрува риска. Няма пари за нея. И няма да й дадеш заем? Не. И какво ще прави? Кой го е грижа? Да фалира? Времената са лоши. Дори и за нас. Ако сбъркам и дам заем на грешен човек, аз ще съм отговорен. Ти можеш да ми помогнеш. Можеш. Ще работим заедно. И какво ще правим? Ще проучваш магазините, за да видиш върви ли им бизнеса. Никой няма да се досети, че ти работиш за банката. Не ми харесва идеята. Стига де. Направи го заради мен. Може да ме повишат? Може. Горещ шоколад, моля. Веднага. Мога ли да ви попитам нещо? Имат ли много клиенти в магазина за корсети от среща? Хей, Гертруд. Я кажи как върви бизнесът. Защо питаш? Ами тази дама се интересува дали търговията е добра. Заповядайте шоколада, който поръчахте. Е, госпожице. Хубав ден, нали? Хубав ден, поне до сега. Небето е толкова ясно. За времето ще си говорим, значи. Искаш ли да пиеш? Защо те интересува? Имам брат, който продава бельо. Френско производство. И корсети? Да. Френски, казваш. Брат ти? Да. Защо не си признаеш, че си тук да ме шпионираш заради банката? Жан, ела тук.
Тя е бедна вдовица. Мисля, че я познаваш. Банкрутира заради вас. Тази сладоряна работи за оня, който те остави на улицата. Виждала съм я с него. Съдни! Юда, кучка! Знам ги тия като теб. Ще се продадете за чаша шоколад. Ще ти го върна, тъпа краво. Ще ти се пръсне френския корсет, ако не се успокоиш. Не мога. Не мога повече да шпионирам у нези нещастни хора. Какво се е случило? Нападнаха ме. Беше ужасно. Хайде. Хайде. Разкажи ми това горе. Сега съм много по-добре. Накъдрил си се. Не ти ли харесва? Смешен си. На някои момичета им харесва. Момичета с вкус. Едно, по-специално. Познавам ли я? Коя е тя? Кажи, коя е? Дъщерята на директора. Влюбена е в мен. Иска да се оженим. Ами ти? Ти обичаш ли я? Това не е важно. Тя е много богата. Но аз съм от добро семейство. Много удобен брак. Ще се ожениш за нея, значи. Скоро. Ти, разбира се, не можеш да останеш тук. Вече не. Знаеше, че няма да е завинаги. Да, разбира се. Кети, потърси някое място, където да живееш. Недалеч от тук. Аз ще плащам найема. Ще те посещавам, когато мога. Но нали ще си женен? Това е нещо съвсем обикновено, когато човек е богат. Аз ще бъда страшно богат. Къде отиваш? В кухнята, да приготвя вечерята. Кети, страхотна си. Кети. Искаме работа.
Внимание! Разпръснете се! Очистете улицата! Няма да мръднем! Имаме права! Искаме правата си! Отдръпнете се! Или ще използваме сила! Напред през тях! Предупреждавам ви! Спрете! Ще стрелят! Назад! Внимавайте! Стойте! Напред! Напред! Назад! Ще стрелят! Ще ви избият! Предупредих ви, ще стреляме! Ще стрелят! Искаме работа! Искаме работа! Глупаци такива! Спрете! Ще стрелят по вас! Долу! Лягайте! Трябва да се върнем! Ще стане кървава баня. Too late. Наистина. Напред. Кети. Обградени сме. Насам. Залата ще ви убият. Кети отзад. Ще си платите за това. Тук има улица, насам. Насам, Кети. От тук. Трябва да го измъкнем. Хвани го. Ето адреса. Закарай ги там. Няма ли да дойдеш? Не. Желая ти късмет, пепеляшки. Къде е Хуго? Не знам. Вкъщи си е. Ще се жени за голяма богаташка. Само парите имат значение за него.
господар. Ранен сте, господарю. Облегнете се на мен, полека. Ей, госпожици. Какво търсите тук? Искам да видя Андре, мадам. Синът ми си почива. Бил е ранен, трябват му лекарски грижи. Очакваме лекаря. Мога ли да го видя за малко? Откъде ли те е намерил? От канавката? Не мога да разбера. Не, аз го вдигнах от улицата. Аз съм Кети Олдема. Ясно. Качете се за малко. По-добре ли си сега? Ти спаси живота ми. Не съвсем. А и ти винаги си бил мил с мен. Ти, струва ми се, не искаше нищо друго от мен. Ние сме от различни светове. Не съвсем. Ти си родена дама. Пак потече кръв. Когато бях момиченце, слагахме устни на раната, за да спрем кръвта. Помага. Ще видиш. Кети и Андре се ожениха. Няколко години по-късно тя написа тази автобиография под името Кети Нейл Дов и бе номинирана за Нобелова награда за литература. Почина на 14 юли 1942 година в Брюксел. Jongens, waarom zou je nog arm zijn? Meisjes, je wil... Превод Василка Николова. Текста четоха Адриана Андреева, Диана Янева, Красимир Куцупаров и Асен Зидаров. Тон режисьор Димитър Кръстев. Филмът е подготвен от видеокъща Диема. Geld maakt wordt vaak gezegd, al wat krom is keurig recht. Leven de poen als je het zonder moet doen, dan wordt alles wat recht is juist krom.